Здравейте, аз съм Вели и в днешния клас ще опитаме да направим едни от, може би, най-любимите ми баланси. Не е задължително да се получи, не се притеснявайте от падането. Единствен начин да намерим баланс е като пробваме няколко пъти, като го изгубим. Ако имате нужда да се дозагреете, може да спрете видеото на пауза, да движите рамената или да гледате някои от видеята, които са посветени точно на тази част от тялото. Първият баланс, който ще започнем, ще бъде от куче гледащо надолу. Няколко пъти само, за да може краката да свикнат. На вдишване вдигнете десния крак нагоре, прав. Всъщност ще започна с левия, за да може да ме виждате по-добре. Вдигнете левия крак нагоре на вдишване и на издишване претете ляво коляно към ляво рамо. Максимално напред. За да се получи този баланс е добре да може с крака да стигнете до ръката. Внимавайте за стъпалото, не го оставяйте надолу. Вдигайте всичко нагоре. Вдишване. Крак назад и нагоре на издишване. Вдишваме напред. Тежест към ръцете. Крак назад. Напред. Вдишваме. Сега започнете да свивате ръцете. С дясната ръка ще трябва да си помагате на таза и опитваме да дигнем краката. Ще го направя още няколко пъти. Ще се завъртя и насам, за да може да ме видите. Крака е върху ръката. Дясната придържа леко таза. И опитваме леко да вдигнем и да отлепим задния крак. Опитайте го няколко пъти и внимавайте с рамената. Не дейте да пускате надолу гърди и ramена. Пробваме с десен. Дишваме, десен крак отива нагоре. На издишване дясно коляно към дясно рамо. Крак нагоре. Вдишваме. Коляно към рамо на издишване. Последния път нагоре вдишваме. Десен към дясно рамо. Минаваме напред и опитваме. Няколко пъти. Не е нужно да разгъвате крака. Може да оставате само до тук. Пробваме няколко пъти. Малко ми се измориха ръцете. Дишаме. И опитваме още веднъж. Десен към дясна ръка. Хоп. Добре. От тук следващото нещо, което ще направим, качваме се нагоре, разтворете стъпалата и оставете ръцете една идея зад петите. Лактите сочат точно назад. Бутнете гръдната кост напред първоначално и на издишване оставаме надолу. Задържаме тук. Таза е нагоре. Ръцете са зад вас. Не ставайте пръстите назад. Те стоят напред, тъй като по този начин остават и ръцете, когато влезем в баланса. Добре. Свиваме леко таза надолу. Дланите са в постелката. Ръцете ви трябва да останат на 90 градуса, за да може бедрата да се отпуснат върху тях. Дишаме тук. Стягаме корема. Буквално трябва да останете на върха на пръсти. И в един момент двата крака ще се вдигнат абсолютно без проблем. Може да пробвате само с единия, може да се опитате от тук да съберете двата крака, да задържите. И ви съветвам да опитате всеки един от тези баланси по няколко пъти. Следващия баланс, който продължаваме, е делфин или forearm stand, така че тук разчитаме по-скоро на силата на рамената, на мобилността на плешките. Оставете дланите в постелката. Независимо дали правите баланс или не, просто опитайте няколко пъти. Идеята е да задържим таза върху рамената. Оставяме дланите напред. Рамената горе-долу са на линията на лактите са на линията на рамената. Вдигаме таза нагоре и се опитайте с малки крачки да дойдете към ръцете. Не е нужно да опъвате колена. Когато ги опънете, таза отива назад. Затова давайте тежест напред. На вдишване вдигаме десен крак нагоре. Дори може леко да се опитвате да отскачате, без да ритате. Движението да идва от долния крак. И ляв. Отново опитваме няколко пъти.
Хоп, пуснете колената долу, почивка. Дишаме. Няколко пъти така. Има два варианта, когато се вдигнем в баланса. Двата крака да са опънати нагоре и двата крака да са отворени към шпагат. Варианта с двата отворени крака е много по-лесен чисто за балансиране. Ще опитаме и двата. Връщаме се върху ръцете и вдигаме десен крак нагоре. Хоп. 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 Добре, опитваме. Когато се качите горе, опитвайте да стискате двата крака един към друг. Дори секунда с задържани крака нагоре е добър вариант. Ако не правите често този баланс, съветвам ви да се опитате да го направите към стената или дори от нея и да не ритате и да си осигурите място. Опитваме варианта с разтворени крака. Малко по-лесния. Дишваме, десен крак е нагоре и се качваме. Хоп. Тежест към ръцете. Може да се опитате и да свиете колената. Добре. Опитайте го няколко пъти. Дишайте. И не забравяйте, че ако някой от дните не ви се получава баланса, напълно нормално е да имате нужда от повече почивка. Но по някой път, когато имаме нужда от баланс в личен план, едно от най-добрите неща, които може да направим на постелката е да работим точно за това. Последната поза е трипод. Тук ще сме с длани и с глава на постелката. Като горе-долу трябва да оставим главата някъде тук в пода. Дланите са тук, оставяме главата тук, така че да образуват един триъгълник. Дигаме колената нагоре, минават напред към лакти. Внимавайте за врата. Опитваме да вдигнем стъпалата. Може само едното, може само второто. Дръжте в хубава рамка двата лактя. Окей. Дишваме тук. И на издишване сме надолу. Супер. Опитайте ги още няколко пъти. Това бяха едни от любимите ми пози за баланс, върху които работя от доста време, така че не е задължително да се получи от първия път. Давайте си време на постелката и най-вече когато се получи баланса, дори за една секунда, се насладете на това усещане. Благодаря и до скоро!